развитителна способност на камера? Развитителната способност е увеличението на опит. И системата много прецизна. Колко полета сте направили? В момента нямаме. Видяхме дронове, видяхме баражиращи боеприпаси, които до сега не са използвани в българската армия. Това, което видяхме, кара да се радвам и определено мога да кажа, че напредъка в сухопътни войски по отношение на използване на безпилотни летателни апарати, въвеждане на нови технологии е видим. Това в момента ти Втори танков патрон. Бициклети 61 направи втори танков патрон. Да, така се случва.